Коста, братки, преди да почна с темата за днеска, която е тин годините, искам да ви разкажа, че значи, тези германци така са много гнусни, брат. Много. Знаеш какво става? Един такъв, отивам с една моя приятелка, такова боком, отивам да пуша наргиле, човек с 6 точки така, и си слизам долу в това в кенефа, защото не са допика много човек, много. И слизам долу в това в кенефа и така, то нареди много писуари. И човек, нали, аз заставам притезня и, нали, пика. И по едно време влиза някакъв германец, човек, и гледа някакъв, така много силни, суполно такъв стърчетка от носа, то не беше супол, човек, то беше направо така, то като револвер, такова нещо беше. И такъв, знаеш, всичко е празно, аз съм пред моето писуарче, той идва до мене, все всяко прави. Значи, застава пред неговия писуар, гледа моя и пика на другия. Викам, че каза заред него, аз че заред него се опиках и трябва да стоя 20 минути долу в кенефа, докато ми изсъхне панталона. Кой е човек? И сега да се върнем към темата. Значи, тия годините, значи, братка, това са ти най-хубавите години, защото тогава ти е позволено да си тъп. Без да се кара, че си прост, разбираш. Хората викат, че това били годините, в които човек помадрявал и бил сменял IP-то и бил навлизал в сървъра на възрастници. Да, ама не, човек. Знаеш, защото пък точно така на 10 години ще играем в някакъв респаун прости и со някак да помагрееш, докато си някакъв херпес, някакъв такъв ретард, разбираш? Те някакви помаграват след той, пък други въобще не помаграват. И едната схемичка, която от това, от тин годинките, това е, братка, че ти бъдат някакви супер слабоумни въпроси. Разбираш, че за всичко ти казвам, някакви въпроси ти бъдат много слабоумни. Примерно, ако се сереш, като ти сопне ладото във водата и като ти пръска газа, дали ще излезе кокошчетър на бузата, ако си миксираш гората и сопола, дали ще стане кайма, ако ти ампутират трахеята, дали ще дават по дискалари, някакви такива, че ги градира въпроси, кой е разбираш. И другата простие, значи, нали, тогава, брат, малък си още. И, нали, чак е нормално да опиташ всичко. Примерно, нали, цигари, тревичка и всяки такива екземи, брат. Такъв прибирай с вас, нали, вас ще питат да си пушовете, нали, не е глупост, как съм пушил и такъв то зенца ти като прасеца, такова нещо. Кой е раче, чулце. И другата простие, значи, тогава, при момчетата, почва да растат някакви мустаци, мради като на Тосо Джуманджи, даже при някои момичета, дето ни се поддържат, мустак е станал като пишкир. Е такова нещо така. На момичетата почва да им тече лютинца долу от чекмеджето. При момчета, пък ние момчета, ще такова като на бимпърата чекия, ще кажеш ми приятели дича два пъти. Трагедия. И секса така, сексът е въобще не само за чин годините, ми ти казвам въобще една от най-трагичните поточки в живота въобще. Значи, тези гнусници, ливки, гадни херни, ще ги бихимоти, мръсни аборти, панкреас, така, те са, просто че те се размножават, разбираш. Вече от 10 момичета, 26 са курви. И после, ние на тези години просто почнем да бушуват хормоните. Да, но заради тези хормони на тези години ще почнат да бушуват и яшници, моето му, самото живика. Кой така и другата схема от Тина е това, че с тъпите филми, брат, филмирането. Защото при някои то не е филмиране, ми е халюциниране направо, разбираш. Майка ти още дава пари и такъв вид се помисля за някакъв болярен, разбираш ли. Преди дискотека се засилват, си блъскат главата в стената, да могат да влеят тук в гръдния кош да ходите в дискотеката. Че точно прави някой кимоно, може да го бърка с Стивън Сегал, така, че да разбереш какво да игра. Отиваш на дискотека, че точно така се състроение, нали, всичко 6 точки и някакъв пак такъв рак минава и тъбута и вече Джейзи ще бафа трофиралия Скот, че само в България има такива панкреаси, разбираш, че ти ще кажеш, са гледали, пуснали там да гледат 2 пъти Never Back Down и вече кажеш, че му даде грамота от кеча. Кола е рая, братка. И другото, което е много често срещано явление при нас по шемета, е да се караме с нашите проблемите с родители, човек. Аз на майка един път толкова се бях изнервил, че исках направо да изложа някакъв
Радар пред стаята да я засичам като идва, да мога да излизам на терасата, да се прачим се в нас, защото да не мога да скалпа с простира, връж. Че не винаги се прави така. Мамо, знаеш ако гледаш този клип, преди ме беше страх тебе човек, защото бях малък, обаче сега, ако си много вдъхновен да правим батъл. Ето ще спрем много тъмче. И това е човек. За сега има още много прости, ама да, ето от мен. И искам да ви кажа, сега на 6 стартира едно сайт за такова за влогъри. Казва се vlogbox.bg и който има интерес може да влезе вътре, да разгледа сайта, да се регистрира. Вече сме регистрирани близо 3000 човека. И както казах, на 6 стартираме и ще има влогъри сме някъде около 20 човека, ще качам там клипове.